мислех, че питаш. Интересно ми е по отношение на растителното царство, как можем да сме по-съзнателни и подкрепящи във взаимния процес, поддържайки, ако имаме градина, по естествен начин да се развива, тъй като виждам тук, че много методи използват природни. Може ли някакви насоки да ни даде как да хармонизираме по естествен начин личното си стопанство? Júlia observou que aqui o trabalho com o reino dos vegetais é muito harmonioso e que não se usam químicos, são métodos naturais. Então pergunta como é que, se nós tivermos uma horta, um jardim, como é que podíamos melhor fazer esse trabalho em conjunto com as plantas? Como melhorar isto? Ante todo, tiene que estar previsto que ese grupo, esa familia o esa persona trabajen con el reino vegetal. Porque no siempre las personas están para hacer esa tarea, por más que sean personas que trabajen para el plan evolutivo, tiene que haber una coligación interna, un respaldo interno para que ellas pasen a cooperar con el reino vegetal. Si es así, entonces las personas van a ser guiadas intuitivamente al proceso de cooperación. На първо място, това семейство или група, или индивидуално, трябва да бъде като вътрешно планиране, да има от вътрешна подкрепа, от вътрешния живот, т.е. да бъде планирано в тази инкарнация този човек или групата да работят с това царство. Това на първо място е много важно, защото казва, ние можем да изпълняваме задачи, свързани с еволюционния план, но да не са свързани специално с кооперирането с това царство или с животинското царство. Значи трябва да го имаме като вътрешно планиране. Ако го имаме, интуитивно ще бъдем насочени как да se извърши това коопериране. En un grupo, la mayoría de las personas que trabajan con reino vegetal tienen un entrenamiento previo de encarnaciones anteriores, donde fueron preparando su capacidad de percibir qué necesita el vegetal, porque no es solo percibir qué necesita el grupo para su alimentación, sino qué necesita el vegetal. Y eso tiene que ver con una experiencia previa, con la acumulación de experiencias encarnatorias. Например, в една група не е важното само от какви хранителни елементи се нуждаят членовете на групата, ами и тези растения, с които те ще отглеждат и с които след това ще бъдат захранени, тези растения от какво се нуждаят. И за това има членове от групите, например, които още от предни инкарнации имат тези опитности. И когато вече тук в тази инкарнация, те много по-лесно, по интуитивен път и синтез на тия опитности от другите инкарнации, успяват много добре в материални условия да се изрази това коопериране. Значи не само в интерес на тия, които ще се хранят с тях, а и за самите растения. Desde pequeño supe percibir e interpretar las necesidades de los animales y de los vegetales. Даниел още от малък е успявал да почувства какви са нуждите, както на растенията, така и на животните. Sin haber estudiado metódicamente esa cuestión, fluía en la capacidad de atender. Без методично да съм изучавал, казва той, това си течеше
съвсем спокойно информацията и аз получавах, знаех едно растение или едно животно от какво се нуждае в момента. Cuando tenía 5 o 6 años, recuerdo que fui al teto de mi casa, la terraza. Sí, ¿Sí? Se dice terraza. pode ser, sim. El piso superior. Sim. La terraza. Mas não fora. Sim, terraça, sim. Sí. Entonces, 5 o 6 años, y observé que mi madre, mi mamá, tenía una cantidad de macetas, Sim. de recipientes muy grandes con plantas. Pero noté que una gran parte de esas plantas estaban desvitalizadas, Sim. ¿sí? Que se encontraban en estado de desequilibrio. Y fue muy impactante eso para mí, porque inmediatamente percibí que esas plantas estaban mal. Entonces fui y le pregunté a mi mamá, me dijo, no, están mal porque están en la terraza. Es como las plantas que están en la terraza tienen que estar porque están expuestas al sol, están expuestas. Entonces a mí esa respuesta de ella realmente no me parecía adecuada. Y después seguimos. Той сега дава един спомен, една опитност, още когато имал, горе-долу е бил на 5 години, качва се на терасата отгоре, в тяхната къща на терасата. Майка му е била поставила там големи съдове с различни растения. Но той казва, само като ги погледнах, веднага разбрах, че липсва виталност, че са много безжизнени. И слиза и казва, майко, там има растения, които не са в добро състояние. И тя казва, да, защото са горе, слънцето ги пече, такива са условията. И той казва, но този отговор не ме задоволи. Entonces, supe intuitivamente a esa edad que tenía que colocar en todas las macetas, superficialmente, alimento para pájaros, ¿sí? Las semillas. Coloqué todas esas semillas, ¿sí? Y como tenía unos pájaros ahí en la casa, entonces coloqué en todas las macetas y percibí que tenía que colocar sobre esas semillas agua con una pequeña porción de leite. No sé, en 1 litro, 2 de agua, un copo, un vaso de leite. Entonces, durante 2 o 3 semanas fui haciendo ese proceso. ¿Cada día? No, día por medio, de colocar. Al cabo de 2 meses las plantas habían crecido, estaban verdes y todas tenían como si fuera pasto, como si fuera, como si fuera el césped, el pasto. ¿Se entiende? Sí. Porque las semillas de pájaros crecían como si fuera pasto. Entonces se equilibró toda la vida de las macetas. И той казва, въпреки бил е много малък, интуитивно е почувствал какво трябва да направи, за да постави в хармония тези наши по-млади братя. И първото нещо, което е направил, е поставил семенца за птици, които са имали в къщи. Тия семена ги поставя във всичките тези съдове и след това разтваря малко мляко. Например, казва, в 2 литра вода поставих 1 чаша мляко и полях с тази смес, без никога да е чувал нещо или някой да му е казал, интуитивно. И казва така, от време на време извършвах този процес, следствие на което след 2 месеца той казва, че тези растения са станали толкова зелени, изпълнени с енергия, абсолютно хармонизирани и пък от тия семенца за птиците, пък трева се е появила като зелено отдолу и казва, всичко беше хармонизирано. Entonces mi mamá dice, ¿qué está pasando con estas plantas en la terraza? Porque comenzaban a estar verdes, comenzaban a crecer,
comenzaban a tener aquel césped. Sí, ¿sí? sí. Entonces vino y me dijo, ¿qué hiciste, Daniel, en las plantas? Me llenaste las plantas de césped. Ella no entendía que sin saberlo, a los 6 años, había percibido los secretos de la permacultura, una técnica orgánica de recuperación de la tierra. Entonces lo que hice intuitivamente fue permacultura con las macetas. Sí, sí. Майка му, като се отива горе и вижда това, какво ти си направил, и той казва, без да знам, съм използвал един органичен метод, той казва пермакултура, не знам на български, така ли е? Съм го използвал и по този начин е хармонизиран, но всичко по интуитивен път. Entonces, ¿qué hizo mi madre? Me dijo, bueno, te dejo una cantidad de macetas para que vos juegues, me decía. Sí. Ella pensaba que era un juego. Entonces me dijo, esas macetas son tuyas, son para vos. И тя казва, добре сега, значи една част ти ги давам да си извършваш твоите опитности, са твоите. Дори тя е изчитала, тъй като отдолу се е появила тази трева, че не бива така да бъде. Но той казва, аз много добре почувствах, че така трябва да бъде. Entonces, ya desde ese momento, cuando me enfrentaba a situaciones o a lugares donde había reino vegetal, espontáneamente sabía qué necesitaban esos elementos del reino vegetal, esos hermanos. Entonces, si estaba en alguna casa o en algún lugar de visita, le decía a la persona qué tenía que hacer para que ese hermano del reino vegetal pudiera recuperarse y estar en armonía. Така че, когато той попада на някое място в къщата на някой, веднага знае от какво растенията са необходими и след това казва на домакина, виж какво тук това растение са му необходимо такива условия, за da го harmonizirат. Eu posso só contar, irmão, quando veio na nossa casa, ainda no apartamento, o irmão saiu na varanda e nós também tínhamos macetas. E o irmão, eu vi que ficou assim e já estava em contato com os irmãos. E eu até perguntei, irmão, o que é que lhe falaram as plantas? Vi que imediatamente o irmão entrou em contato com as plantas. Му разказвам този случай, когато той дойде в Португалия. Ние живеехме в апартамент и аз също имах саксии с най-различни ароматични треви и с някои цветя. И той излезе на балкона и веднага видях как влезе в контакт с растенията. Даже после го попитах какво беше съобщението. Не бяха хармонизирани, защото той бяха в хармония горе-долу. Así finalmente, con los años, vine a residir en Sierra del Cielo y nunca había trabajado una huerta. Y todo el trabajo de huerta que hice en el nivel superior, donde está la casa donde resido, más arriba. Atendía varias huertas sin haber hecho nunca huerta, de manera intuitiva. Y el resultado era que la huerta tenía una vitalidad y expresaba una energía inmensa. Incluso las distintas especies vegetales crecían de una manera enorme, con mucha vitalidad, por encima de las huertas de aquí del sector. Sí, había, había 3 huertas. Той казва, че когато вече от Буенос Айрес идват тук, в тая посока, където е неговата къща, е имало 3 такива градини, зеленчукови градини, и казва, без никога да съм чел или учил, аз интуитивно знаех как трябва да бъдат засети, от какво се нуждаят. И всички растения в тия 3 градини се развиваха много добре. Не само, че се чувстваше тяхната жизненост, но един блясък, една енергия се излъчваше от тях, на много дълбока хармония. И това всичкото винаги интуитивно, без никакви методики.
специални четения на книги или всичко интуитивно. En aquella época venían a veces a ayudarnos con algunas tareas de construcción vecinos, nativos de este lugar. Y cuando veían que estábamos trabajando con la semilla, con la simiente, con los pequeños plantines para trasplantar, decían, no, en esta época no, decían. Me decían que no era la lúa, que la lúa no estaba, que el clima no era para esa planta, que se iban a morir todas, que estábamos haciendo un desastre, ¿no? Y después con los meses, ellos veían que la huerta crecía contra todos los pronósticos que ellos habían hecho. Decían, no puede ser que su huerta funcione en invierno. Dice, cuando aquí ninguno de nosotros puede tener esos mismos vegetales en invierno. Entonces nos preguntaban el método y nosotros decíamos que no teníamos método. Nuestra forma era tener una cadera baja, ¿sí? Una reposera. Nos sentábamos en la huerta todos los días, 15 minutos, media hora, hacer silencio. Y luego del silencio, según lo que hubiéramos percibido, era lo que hacíamos en la huerta. No sabíamos nada de lúas ni nada de eso. Даниел казва, че когато са работили, например, в градините и тук пък се е строяло вече първите постройки в Небесната планина от местни хора тук. И като виждат те какви семена, ма сега не е такъв сезон, защо съдите, това не е подходящо, това въобще няма смисъл да го правите, това е погрешно, така, луната не е в не знам си каква фаза, не знам си що. И той каза, но аз интуитивно чувствах, че така трябва да бъде. И после, като минават 1-2 месеца и вече започват да се раждат и всичко е добрите, ама как Господ, при нас това не става? Каква методика ви използвате, за да по този начин да ви се развива всичко в градините? И Даниел казва, нашата методика е да нямаме методика. Нямаме никакъв метод. Bien, estos ejemplos los damos para que las personas comprendan que la huerta nos habla, los vegetales nos muestran con sus señales. Lo único que hay que aprender es estar receptivo de eso. ¿Sí? Y si la persona está preparada con anticipación en términos de planificación interna, ella va a llevar la huerta, va a llevar adelante el trabajo con el reino vegetal de un modo armonioso, profundo, ¿sí? Sin inconveniente ninguno. Това беше още преди, като казвам, аз пропуснах. Той казва, нямахме методика, но какво аз правих? Всеки ден влизах в градините и имало 100 легло. Така. И казва, оставах там между растенията 20 минути, половин час задължително в мълчание. Защото тогава аз получавах, те ми говореха. И аз получавах тая информация и знаех на тях какво им е нужно. Ето защо той казва. Сега, ако някой чувства, че трябва да създаде градина или вече има градина, важното е да слушаме какво ни казват растенията. По интуитивен път ще получим каквото ни е необходимо и след това трябва да го извършим с много обич и всичко ще си върви много хармонично и те ще се развиват по хармоничен начин и след това тая светлина пък ние когато ще ги използваме като наша храна с много обич, ще приемем тяхната светлина. И пък знаем вече, когато ги дъвчем с достатъчно, за да могат те пък тяхното съзнание да се разшири, значи и те ще еволюират и ние. Това е кооперирането от две страни. Esto no quiere decir que si la persona necesita buscar libros o material informativo de agricultura orgánica o de permacultura no sea muy importante, no sea bueno,
ir por esos libros, porque la persona puede necesitar Sí, conceptos más concretos para acompañar todo el proceso intuitivo. sí. Entonces hay que dejarse guiar. ¿Sí? Това не изключва, освен интуитивния процес, ако ние почувстваме пък, че трябва да ползваме някаква книга за даден, примерно за някаква методика органична, понякога зависи от съществото. Може пък да ни е необходимо по-конкретна информация, значи, която ще подпомогне интуитивния процес, може да се използва. Той казва неговите опитности какви са. Por ejemplo, en un terreno como el de Sierra del Cielo, las condiciones del suelo de Sierra del Cielo, la técnica convencional de permacultura no sirve, porque hay que tener ciertas condiciones naturales de suelo y climáticas que son totalmente diferentes a las que necesita Sierra del Cielo. Entonces, la técnica japonesa de Fukuoka, de permacultura, aquí es inaplicable. Por más que uno quisiera cumplir con todo lo que técnicamente esa técnica natural, orgánica de Fukuoka indica, aquí no se puede concretar. И също винаги трябва да имаме в предвид самия терен, защото той си има своите, както например той казва тук, в Небесната планина, ние не можем да прилагаме нормално техники, които са всеобщо приети, както в Япония. Той дава пример с някаква техника, която аз не я познавам, на пермикултура. Казва, тук за нас това не важи. Ние трябва интуитивно да почувстваме точно как да обогатим почвата, кога да засяваме и тези общо приети техники тук при нас ние не можем да ги прилагаме. Allí en Kovacevice puede ser que encuentren en algunos lugares el terreno ideal para aplicar la técnica de Fukuoka, porque es más parecido el terreno de ese lugar al área de Japón donde nace la técnica. Es más húmedo, la tierra tiene condiciones más orgánicas, aquí es todo arena y piedra. Например, казва в Ковачевица, вече почвата е различна. Характеристиката на самия терен е различен, затова може пък тази техника от Япония да я приложите, защото има сходство в характера на терена, тъй като той видя вече в Ковачевица как е. Казва, тук ние всъщност имаме само камъни и пясък. И в Ковачевица е по-различно. Италия има много камъни, ама явно... Той казва, че може да потърсите все пак някакъв паралелизъм. Чакай, съдът не е от Япония, ами от Европа идва от Германия и заради това е подходящо за Ковачевица, която също е част от Европа. Да, но той говори за някаква в Япония, която аз не познавам. Пермакултура не е японска техника. В Япония възниква. Той казва, че е възникнала. Essa técnica que podíamos praticar, por exemplo, em Kovacevica, nasceu do Japão. Sí, nació en el Japón, se llama permacultura. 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 Y el creador de esa técnica se llama Fukuoka. Fukuoka. Той казваше, аз не можах да разбера името, зато не го казах. Не сме чували. El suelo de aquella región de Rodopite es adecuado, en muchos lugares es adecuado para aplicar esa técnica tal cual se aplica en Japón. Aquí no nos sirve porque es todo piedra exclusivamente. Той е доловил, казва, че в Ковачевица има такива терени, не че всички, но че има такива места, където вие може много успешно да приложите тая методика. Ще потърся да прочета за нея. Y la tierra de aquel lugar, toda esa región, tiene muchos vegetales comestibles de modo natural. ¿Recuerda, Lembra? Sí. Aquellos vegetales que nosotros comíamos en el lugar donde estaba la vertiente. Sí. Y en casa de Julia pasa lo mismo, porque uno va caminando y es una gran ensalada. Solo que no lo podemos comer porque están los cans, los perros que
hacen sus cuestiones ahí, Sí, sí. pero es una huerta el camino que va desde las habitaciones al área del comedor, donde se almuerza, sí. es una huerta. Solo hay que cerrarla para que los perros no estén dentro. Поis, той казва в Ковачевица, от местата, където спяхме, докъдето отивахме да обядваме, това вика си една градина. То е пълно с треви, които можем да използваме за салата. Лошото е, че различни животни там си вършат своите необходимости и не могат да се използват. Но ако се намери начин някои от тези места да бъдат заградени, вече могат, това си е една истинска градина. Възнамерено е. Ela já pensaram que devem fazer isso, mas ainda não está feito. Es necesario. Той казва, необходимо е да го направите това нещо. Особено ние като дойдем да имаме Eu digo, até nós irmos para já estar esse lugar lá para começarmos a recolher de la salada. Casi diríamos que Bulgaria es una gran ensalada, porque en todos lados encontramos esos vegetales comestibles. Por eso te preguntaba si lembrabas lo que habíamos encontrado ahí en el lugar donde paramos para comer. Pois. Той казва, можем да кажем, че цяла България като една градина и салата, защото където спирахме зеленина с най-различни, това е като характерно за... И в този сезон, в който идвате, е много типично. През юни месец. През пролетта почти. E nessa altura, mês de maio, é em ponto quando ele está com muita força a crescer essas plantas. Sim, se percebe. Também há muita chuva. Eso es fundamental para el proceso de permacultura. Аз казвам, има и много дъждове по това време и заради това те с такава сила зелени напира живота в тях и те се разрастват. Entonces, si ese trabajo comienza, se empieza a cerrar un gran círculo y las fisuras en un universo comienzan a hacerse más pequeñas. Porque esa percepción de que el trabajo con el reino vegetal tiene que ser hecho, lo que hace es establecer una sintonía con las leyes que hacen que un universo esté en equilibrio. Si ese trabajo con el reino vegetal nunca comienza, está inconcluso, ¿bien? Las energías de ese universo no están armonizando, no están en armonía entre ellas para que circule esta cuestión. Cuando se establece un vínculo con los reinos, en ese universo, que sea un grupo, que sea un centro como Cierra el Cielo, o que sea el lugar donde Julia tiene su centro, las energías comienzan a circular y el arquetipo empieza a implantarse más profundamente. Когато една група, например, успее вече да установи една такава дълбока вътрешна връзка с растителното царство, това е много важно за целия универсален свят. Защо? Защото тази хармония, която се установява между човешкото съзнание и царствата, помага да се отворят нови пътища, свободно енергията да циркулира и тези цепнатини, които в момента съществуват и откъдето нахлуват отрицателни сили, започват тия цепнатини да стават все по-мънички, да се затварят и по този начин вече светлината, така че ние въобще не можем да си представим едно такова наше действие, една такава дейност, какви последствия има за целия универсален свят, от който сме част. Говорихме, че соята е едно от нещата, които не е добре вече да се консумира, защото е променено нейното
вибрационно ниво. Когато се използва тя в приготвянето на тофу, то променя ли се състава и става ли по-благоприятно за използване, защото виждаме, че тук се консумира? Já tínhamos falado que a soja não devia ser consumir nem ao natural, porque já está geneticamente modificada. Mas quando, por exemplo, pode-se ingerir sob formato de tofu, porque elas viram que aqui se consome tofu. Então, isso é aceitável? Es aceptable porque nosotros compramos soja que no es transgénica, es soja orgánica cultivada naturalmente. Sí. No es transgénica, es orgánica y no transgénica. Es el poroto de soja original, no el modificado genéticamente. Той казва, че те купуват такава сожа, която не е генетично обработвана. Как се казва? Генно модифицирана. Генно модифицирана. Не. Те купуват в чист, без да има промяна в генетичния код и затова след това вече могат да приготвят тофуто. Y orgánica, cultivada con las mismas técnicas que nosotros hacemos la huerta aquí. И също се използват органични методи за отглеждането на тази сожа. Така както тук в областта на Небесната планина използват такива натурални методи, тази сожа, която те купуват, по същия начин се отглежда. Така че... Да, мой въпрос беше соя, която е органична, нейната вибрационна структура не се е променила и може да се консумира. Може, точно това. Entonces, tofu, miso, soju, son formas donde la soja pasa por un proceso de adaptación energética y se torna apta para el consumo humano. Mientras que en el formato natural del grano, del poroto de soja, ¿sí?, o hervido, es solo para el reino animal. Така че под формата на тофу, на мизо или паста да мисо, така ли го наричате в България? Soju. Miso, soju и tofu. И соевия сос може свободно да бъдат употребявани от хората, защото те са преминали през ферментация и енергетично вече са адаптирани за нашия организъм. Докато соята в своя натурален вид, като семе или като растение, е само за животните. Соево мляко може ли, ако е органично? И, por exemplo, o leite de soja pode ser beber? No es aconsejable. Leite de cualquier otro grano, óptimo. Más leite de soja no es aconsejable. Не е препоръчително. Всички други млека от бадеми, от другите, които познавам, само това не е за препоръчване. Другите, да, той казва, чудесни са. Tiene una energía muy primitiva y todavía descarga una cantidad de químicos que son perjudiciales, tóxicos para el sistema hormonal del ser humano. Много е примитивна вибрацията, когато използваме това мляко, соевото мляко в натурален вид, без да е ферментирало, и освен това казва, че не се отразява добре на нашата хормонална система поради някои химични елементи. И leite de soja fermentado como iogurte. Não se sabe. Não é muito... Es muito forte. Porque na Bulgária faz-se muito iogurte. Porque lá é essa bactéria bulgárica. Por isso pergunto, porque as pessoas podem querer saber. Аз го питах за киселото мляко. Например, ако си направим кисело мляко от соево мляко, той казва, не е много е силно дори.
En todo caso, hermana, cada persona tiene que encontrar su alimentación. Puede ser que para algunas personas sea óptimo, pero de modo general, para la mayoría, es un alimento muy fuerte. Той казва, за по-голяма част от хората е много силно. Но всеки трябва да си как да кажа, изработи своя диета, да почувства точно вътрешния инструктор какво казва, как и да се следва вътрешната инструкция. Incluso el miso mismo, generalmente, cuando lleva soja, cuando el miso es de soja, cuando el miso es de soja, generalmente una parte es trigo también o cualquier otro cereal para suavizar y armonizar mejor la potencia de la soja. Es una mixtura, ese miso. Дори мизото, когато се подготвя, не е само да соя, ами се прибавя, може да бъде някакъв друг cereal. Защо? За да се намали силата на соята. Зърно, друг вид зърно. Да стане по-хармонизирано, Има още един продукт на соята, който се е ферментирал темпе, който се прави се от зърната на соята, не от млякото, от зърната. Той дали е окей, тъй като той също се прави с процес на ферментация. Аз ще видя, не го познавам това. Да, в азиатските страни се използва, но в България имаме място, където го правят. От зърна? От зърната, но пак е процес на ферментация. На соя, зърна. Na Bulgária ainda preparam um alimento que se chama tempe, que veio da Ásia. ¿Bien? ¿De dónde? Da Ásia, do asiático, continente asiático. Sí. E que usam sementes de soja, passando pela fermentação. И става компактно и се реже. Ферментирали зърна, които стоят като слепени едно до друго и става как прилича на хляб. E isso passa a fermentação e como pão pode ser cortado. Perguntam se pode ser usado. No tengo información en este momento, intuitivamente tampoco se me muestra nada. Si recibiera alguna información, pasaría. В момента не получава информация. И вие трябва да почувствате. Ако почувствате от време на време. Да, рядко. Ние го едем 5 пъти в годината. Темпе. Има вкус, не вкус няма. Такъв, структурата му е като на месо, на пилешко месо. Но няма вкуса. Да. Просто аз първи път, когато го опитах, реших, че са ми дали нещо местно. A estrutura desse produto alimentar parece carne de frango. Mas não tem o sabor de frango, nada disso, mas a estrutura diz. Tá bem. Аз имам друг въпрос. Много ми е интересна цялата работа в кухнята. Въобще всички възможности там, които ни се предоставят. И виждам, че за приготвянето на хляба се използва мая. Това, че не се използват рафинирани брашна с глутен в хляба, това неутрализира ли вредния ефект на маята? Ма те суха мая ли използват? Суха, ама е мая. Това се използва върху кости на животни. Процесът е ужасен. Аз не знам как се прави. Сега ще попитам. A Júlia diz que sente um profundo impulso de aprender aqui na cozinha coisas ligadas como preparação dos alimentos. E aqui a pergunta, ela diz que sempre que pode, há tempo e oportunidade, ela quer aprender mais, como aprendeu sobre tofu ontem e sobre preparação de pão. Ela diz, aqui usam fermento que é seco, fermento seco. E, por exemplo, na Bulgária há fermento seco que até há vestígios de ossos dos animais
ela pergunta, este fermento aqui que se usa, se não tem uma influência negativa na preparação do pão? Todos los fermentos tienen presencia animal, porque el fermento se basa precisamente en microorganismos, tanto de origen animal como de origen vegetal. Entonces, hay un fermento que se utiliza para hacer los queijos, los quesos, que es de origen animal, pero no es el fermento que se utiliza para el pan. Pois. Ese fermento de origen animal, ¿sí?, se llama o nombre del cuajo. Cuajo. Mas isso é para o queijo. Para o queijo. Pero este fermento que nosotros utilizamos, ¿sí?, es en base a microorganismos que forman parte de la colonia, tanto vegetal como microorgánicamente animal, que está presente en el ambiente, ¿sí? Solo que en esos fermentos se concentra. ¿Sí? Той казва, че, например, за подготвянето на сиренетата, действително се използват такива ферменти, които съдържат само животински животински съставки. Тук обаче за хляба те използват такава мая, в която само има растителни и животинските представители са като микроорганизми, така че няма кости от животни или такива остатъци. Няма. Тук това маята е подходяща. И тя няма вредно въздействие върху стомаха. Може би нямаме в България такава, не е позната. Júlia diz, pode ser que na Bulgária não existe tal, tipo como aqui. Puede ser, porque en algunos lugares no se utilizan esos fermentos. En cada lugar se utilizan fermentos diferentes. Във всяко място си има такива продукти, които се използват. E por exemplo, se nós vamos a padaria buscar um fermento vivo, é melhor do que o seco ou? Sí, incluso las personas pueden en un frasco, en un recipiente de vidrio en su casa, armar lo que se llama fermento madre, la levadura madre. Aquí nosotros tenemos levadura madre y a veces se agota y volvemos a hacer, pero es una de las mejores maneras de colaborar para el equilibrio del pan. Аз го запитах дали ако имаме възможност от някаква, например в Португалия, близо има където приготвят хляба, да отида и да взема вече готова втасала мая, да използва вместо суха. И той казва, ние тук правим. Той казва, че се нарича мая майка, защото от нея след това могат да се отделят в буркани и така да поддържат. И това допринася до уравновесяване на енергетиката на хляба. Когато те използват, непрекъснато поддържат квас. Точно така. Y una vez que tienen su levadura madre, van alimentando con pequeños trozos de pan, ¿sí? Con sobras de la misma masa. ¿Sí? Entonces los microorganismos reciben alimento y van creando una colonia muy fuerte dentro de ese recipiente de vidrio, y en cada oportunidad que se fabrica el pan se pone una cantidad de esa agua, que es una levadura viva, combinada, por ejemplo, con este otro levadura que puede ser tanto húmeda como deshidratada, seca. И той казва, че когато имат в този стъклен съд вече този квас, след това поставят парченца от останал хляб и така поддържат тая колония и понякога пък използват двете. Поставят една част от живия квас и една част
Той казва обезводнена мая. Суха. Сухата мая, на суха мая. Дезидратант. Да. Аз, понеже попитах, като правихме хляба и ми обясниха, че са правили преди с прас, но им се получил прекалено кисел. И за това използват, са установили на този вариант, който е безоплотено, с маята и реших, че има някаква връзка. Добре, аз сега ще го запитам. Lá na cozinha explicaram a Júlia que antes se usava aqui em Serra do Céu, usava mais essa levadura madre, mas que às vezes o pH do pão era ácido. E por isso agora começaram a usar mais esse fermento desidratante. Esa condición ácida tiene muchas veces que ver con el tipo de farina, con el tipo de harina que se utiliza, con el clima, cómo esa colonia pudo haber crecido y cómo pudo haber transformado parte de su composición, donde pasaron a abundar algunas bacterias o algunos microorganismos muy por encima de otros. Es decir, a veces la colonia de bacterias de la levadura madre cambia su característica. Por eso decimos que a veces se agota, hay que descartarla y comenzar a hacer otra nueva. ¿Sí? Той каза, това също зависи от климата и понякога може действително да стане така, че една част от микроорганизмите или бактериите да са повече, отколкото да се наруши самото равновесие и тогава, той каза, в такъв случай е добре да се започне отново. Когато почувстваме, че това равновесие се е нарушило, да започнем отново, ако искаме да си създаваме този квас, да си го поддържаме след. Y otro de los problemas es que el trigo mudó su condición, su cualidad. Entonces, el exceso de gluten que hay en el trigo es varias miles de veces mayor a lo que debería ser. Entonces, los microorganismos, la levadura, no pueden trabajar del mismo modo cuando la cantidad de gluten presente en los granos de trigo actualmente es varios miles por sobre encima. ¿Entiende? Miles de veces mayor es la cantidad de gluten que trae el trigo actualmente. Por eso es que el trigo es tan tóxico para las personas. И той казва, че сега в този етап, в който се намираме тук на повърхността на Земята, глутена в житото се е увеличил хиляди пъти. И ето защо самите тези бактерии в маята вече не могат по същия начин да действат както преди. Така че той казва, затова житото за нас вече е токсично. Então, neste caso, é melhor fazer pão de outras farinhas? Es lo que están intentando aquí. Por eso el pan es diferente aquí. Eu vi que é diferente, mas pensava que é por causa só do glúten, quer dizer, de quem tem essa doença. No es por la celiaquía, no es Pues por los es eso celíacos que pensé. solamente. Es porque no hay forma de retirarle ese exceso de gluten a la farina. No hay forma de retirarlo. Entonces, cuando se colocan las levaduras, en este caso levadura madre, con una farina de trigo que está alterada con miles de veces el gluten que necesita, el pan no oxigena, porque el gluten lo que hace es generar una masa que no es esponjosa, no permite que se produzca la oxigenación. Pois. Cuando tiene tanto gluten pasa a ser como un pegamento, ¿se entiende? Uma cola. Una cola. Pois. Entonces, esa cola, por el exceso de gluten, no permite que se genere la gasificación de la masa. La masa tiene que gasificar, hacerse esponjosa, con muchos orificios pequeños, ¿sí? Llenos de oxígeno y de gasificación. Entonces, queda como si fuera una cola cocinada. Eso es lo que genera la acidificación. Значи, когато и тая киселинност е толкова висока и този
поради този прекалено висок процент на глутена, какво се получава? Глутена не разрешава да се газифицира, кислорода да навлезе между частичките на тестото. И се получава нещо, той казва, като лепило. Такава структура. И поради това те се мъчат сега да работят с други брашна, не само с жито. Много е вкусен хлябът. Много. Да правят различни опитности, да видят кое най-добре ще... Assim, então eu também em Portugal vou começar a pensar nesse assunto, porque até agora era sempre de trigo, que é o... En Portugal, el grano de trigo es mucho mejor que aquí. Por eso el pan portugués es, dentro de lo normal, es mucho mejor que el pan de Argentina. Porque el grano de trigo es mucho mejor. El tratamiento del grano de trigo en Portugal es más natural que aquí. En Portugal usan poco químico mezclado con la levadura y con el grano de trigo. Aquí usan mucho químico en las paderías. ¿Sí? El trigo tiene mucho gluten, entonces el pan no es bueno. Todavía en Portugal hay controles por parte de los organismos que hacen que el aceite de oliva y el grano de trigo sean muy cuidados todavía. En Portugal actualmente hay muy buen control sobre el aceite de oliva. Sí. Entonces eso está bueno que el gobierno tenga ese tipo de controles. Entonces aún ni el aceite de oliva ni el trigo están tan deteriorados como aquí. Obrigada. Аз го питах за Португалия, защото аз всеки ден ям хляб без... Чисто и просто не съм давала такова голямо значение на този висок процент на глутена и не съм пък чувствала, че трябва да спра да ям такъв тип хляб. Но той казва, че в Португалия суровината не е толкова зле, все още се поддържа в добро качество и без химикали, както и контрола, например, върху зехтина. Също е много строг в Португалия и качеството се поддържа. Така че все още може свободно да се храни. Но все пак е добре да се вземат, да се опитват различни брашна също и не винаги. El pan portugués es uno de los mejores panes del mundo, si es que no es el mejor. Той казва, португалския хляб е един от най-добрите в света, ако ли не най-добрия за сега. Аз имам въпрос. Говорихме за много пъти за важността от упростяването на живота. Когато човек е в семейна среда и е свързан с деца, с съпруг или с родители, с всичките семейства имат различна структура, които членове на семействата имат периодични различни нужди. В училище са необходими, постоянно е необходимо да се използва монетарна енергия и това не позволява упростяване на живота, защото постоянно нови и нови неща се купуват. Как хармонично един човек, който има вече друго ниво на възприемане на упростяването на живота, може да съществува в тази среда? Quando um ser já sente profundamente necessidade de simplificar a vida, mas tem família, sejam pais ou filhos, marido, etc. E eles ainda não chegaram até esse nível. Como é que um tal ser pode então harmonizar essa diferença? Un ser puede vivir su propia vida de un modo muy simple, por más que quienes lo rodean, incluso familiares, hijos, padres, no puedan simplificar su vida. El ser tiene que simplificar su vida independientemente de las condiciones que lo rodean. Esa es su prueba, porque las condiciones ideales no nos presentan pruebas
para el dominio de nuestra conciencia. Las condiciones ideales casi no colocan ninguna prueba para la conciencia. Entonces, si el ser está en una etapa de simplificación de su vida y tiene que estar rodeado de seres que no pueden simplificar, la prueba de él y parte de su aprendizaje es aprender a sostener esa simplificación independientemente de las condiciones que lo rodean. Entonces, si es el momento, va a poder. Това е изпитанието за един, който едно напреднало съзнание, защото когато сме поставени в такава среда, ние независимо от външните условия и от нуждите, които другите заобикалящите ни проявяват в момента, ние трябва да си поддържаме тази тенденция да се откъсваме и да изхвърляме това, което е повърхностно. Така че той казва, ако ние сме поставени в идеални условия, да нямаме семейство, да няма... Каква ще е еволюцията? Точно това е изпитанието. Всеки един, в зависимост от каква среда е необходимо, е поставен. И така че трябва да го приемем като изпитание и да не се отказваме, ние нашия индивидуален живот да го упростяваме. Un ser que está preparado para expresar patrones superiores de conducta basados en la simplicidad y es colocado en una familia que aún no alcanzó esa posibilidad. No es colocado en esa familia para él no concretar el sostén de esos patrones. Él es colocado en esa familia para ser el ejemplo de lo que en el futuro aquellos seres también van a tener que transitar. Quiere decir, el ser tiene que sostenerse en esa familia, irradiando de modo práctico aquello que en el futuro esa familia va a tener que ensayar. Cada miembro de esa familia va a tener que ensayar, no importa dónde se encuentre, en qué planeta, en qué lugar y haciendo qué cosa. Pero él tiene que sostener ese ejemplo, el ejemplo de que aquello que es elevado nos alimenta para poder obedecer y persistir. Едно такова същество не бива да се отказва от своите вече по своя по-извисен начин да посреща всеки момент поведение, мисли, чувства. Трябва да бъде много настоятелен в поддържането на този извисен модел на живот. Защо? Защото това, което ще излъчи, достига до съзнанието на хората, които го заобикалят и без да има значение дали след това на някаква друга планета те ще го практикуват това. Или може да се случи след един месец, някой пък коренно да се промени, никой не знае. Но важното е да не се обезкуражаваме, да бъдем много твърди в това, което индивидуално трябва да го свършим, знаейки, че тази енергия след това непрекъснато се излъчва, те са около нас, живеем заедно, ще достигнат до техните съзнания и там семенцата след това ще си поникнат когато трябва. El polo contrario de la simplicidad es la superficialidad. Обратният полюс на простотата е повърхността. Si un ser que puede ya en su conciencia ordenar la simplicidad para atender la vida y no lo hace porque los demás no tienen ese patrón evolutivo, entonces él se torna superficial. Ако някой, който вече в своето съзнание има този енергетичен импулс за простота, вече съществува като енергетичен формат в съзнанието му, но не го използва или не го поддържа, защото другите около него показват друг начин на живот и поведение, какво става? Вместо да опрости своя живот, започва да прибавя повърхностни елементи, като тези, които го заобикалят. Тоест ще премине от простото към повърхностното. No existe un punto intermedio. Si
si ese ser que ya está listo para ser un ejemplo de simplicidad no cumple con eso, entonces automáticamente se torna cómplice de aquellos otros. Казва, няма междинно състояние. Който вече е готов със своя пример за простота, не успее да го демонстрира, да го прояви, да го излъчи пред другите, значи отива веднага, се присъединява към тях. Или започва да изразява повърхностното. Няма междинно, така, аз съм между двете. Или си на единия полюс, или си на другия полюс. Да, това е много ценно да се разбере, Мгм. защото ние имаме тая тенденция да казваме, ще намерим средата, Да, средната, да. златна среда, Мгм. което може да е подвеждащо понякога. Точно. A acho diz se isso foi muito bem que o irmão sublinhou, porque nós muitas vezes dizemos, é melhor ficar no meio que nem num polo nem no outro. Mas aqui afinal não é este o assunto. Ou temos que ficar num polo ou imediatamente vamos para o oposto. El tema es este. Una cosa es el equilibrio y otra cosa es la tibieza, morno. Ajá, ajá. ¿eh? Morno, Sí, tibio. sí. Entonces no debemos confundir el punto de equilibrio con una actitud morna. Той казва, не бива да объркваме Златната среда. точната точка на равновесието с едно такова състояние, в което липсва огън. Добре, няма този огън вътрешен, в който да ти поддържа динамиката, която трябва да поддържаш. Добре, така може, не мога повече. Това е едно и студено състояние, не зная точно как да го кажа. Състояние, в което липсва огън. Entonces, Buda decía que había que seguir el camino del medio, ¿sí? Ni un extremo ni el otro. Y Jesús decía que a los mornos él los escupía de su boca. Y no es lo mismo el camino del medio que el morno que Jesús escupía de su boca. Например, Буда е казвал да поддържаме златната среда, както ви го казах. И Исус е казал, аз плюя върху тези, които са без огън, са изтинали. И той казва, това са две различни неща. Да поддържаш златната среда и да си отпуснат без огън. Да, но тук е по-друго. Например, ще дам един пример. Мляко. Имаме мляко. И може да бъде горещо, може да бъде студено или почти когато вече изстива. Как го наричате на български? Хладно. Хладно. Точно за това състояние той казва. Много същества проявяват такава енергия. И това в момента не е подходящо. Не можем да бъдем хладки. Трябва да бъдем с огън вътре в нас. Не случайно. Към собствената си... Да. El secreto para entender la actitud equilibrada dentro de una polaridad, en este caso aquel que ya está para vivir la vida en simplicidad, es que esa simplicidad obedezca en sintonía al interno, entonces nunca va a estar en un extremo. Por más que él esté profundamente comprometido con una polaridad, la va a vivir, la va a expresar en equilibrio por sintonía interior. Ahora, si un ser compulsivamente, obsesionadamente, desde el funcionamiento psíquico, se compromete con una polaridad, entonces ahí va a estar el extremo, ahí va a estar el desequilibrio extremo de relación con la polaridad. Даниел казва, че когато ние сме на единия полюс, както говорихме за простотата, например, нали, ние, за да не изпаднем в екстремални, такива драстични случаи, когато в тази полярност работим в пълен вътрешен синхрон. Оттам вече всичко ще се бъде координирано и няма да ни пречи това обстоятелство, че ние работим само с единия полюс, както, например, работим с простотата.
Когато обаче ние ментално решим да работим само с един полюс, без тая вътрешна връзка ефективна да е установена, тогава вече можем да стигнем до такива екстремални позиции, които не са приети и само могат да повлияят зле не само на нас, но на цялата планета. Respecto a la consulta que nos hacía Julia de poder profundizar los conocimientos de la cocina, podemos organizar con las personas encargadas de cocina Sí. que un mediodía, ¿sí? Utilizar mediodía para que el grupo búlgaro o quienes quisieran del grupo búlgaro profundizar la cuestión de cocina se concrete. ¿Sí? Un mediodía, en vez de hacer 2 mediodías para el estudio, un mediodía lo utilizamos para estudiar y otro mediodía para hacer una práctica de cocina. Cada día, hermano. No, solo una vez. Ah, ¿Entiendes? já estava a ver. No, porque si no voy a tener que ir a cocinar yo a Bulgaria. No, decíamos un día. Sí, já compreendi, hermano. Tá bem. По отношение на това, което ти казват, може да организираме един ден, в който половината, примерно до обяд, да се използва групата, който иска да участва в кухнята, да се научат нови неща и след обяд само вече да продължим с новото. Не е необходимо да е в ден, в който имаме разговор и среща с Даниел, тъй като нас така или иначе в остатъка от времето ще ни разпределят да помагаме там и имаме В неделя, например, Ние в вече неделя. участваме в Предоставя ни се тази възможност. Assim, ela diz que não é necessário, porque eles no domingo, quando há qualquer tempo entre os estudos, imediatamente eles colocam, mas assim que não há problema. Listo. Entonces seguimos estudiando. Аз се оплаших, защото разбрах, че половин ден, всеки ден в кухнята и другата половина за учението, което сякаш на моето его не му допадна много. А може ли, въпреки че условията в градината тук са различни от условията в България, биха ли могли да ни разкажат за методите, които използват в градината? Видяхме, че имат повдигнати лехи, въобще начинът, по който работи, защото смятам, че би ни било много ценно. Дори и тези неща видях, ние си говорихме за Да, Силия. именно. Да, от дърветата всички тези неща, ако могат дали е възможно да ни споделят. Sim, a Daniela diz que é interessante para ela e eu acho que se calhar para todos nós, porque todos nós me parece que vamos ter experiências mais profundas com a reino vegetal. Para o coordenador ou outra pessoa indicada para nos explicar como é que eles vimos que nos árvores estão colocados uns recipientes onde apanham as moscas e outros insetos. Depois, dentro da própria horta, uma maneira especial de tudo como organizaram. Acho-me interessante. Увиват дърветата в нещо. Que põe em volta das árvores umas coisas também especiais. Isso tudo é novo para todos nós. Então, a Daniela diz se alguém podia explicar algumas coisas básicas. Sí. Entonces, hermana, tú quedas autorizada para pedir a la coordinación, ver de organizar una charla Sim. donde se pueda transmitir y contestar todas esas preguntas. Entonces le dices a la coordinación que está autorizado por Daniel y que se organice. Казва, аз да отнеса въпроса и да могат да
създадат едно пространство, в което да имаме възможност да зададем всички тия въпроси и да ни бъдат отговорени. Nós agradecemos, Germano, por tudo que está a nos dar todas as oportunidades de aprendermos mais e tudo. Es muy importante para nosotros que ustedes puedan profundizar la simplicidad de nuestra forma de vida. Той казва, много е добре, че и ние се радваме, че вие пък искате да усвоите простотата на нашия живот. Cuando los visitantes más pueden profundizar la simplicidad de nuestra forma de vida, entienden de modo práctico qué es la simplicidad. И когато те успяват, всъщност по практичен начин разбират какво е простотата. На практика разбират какво е простота. Начинът им на живот е израз на простотата. Или поне се стремят към това. Здравословният начин на живот. Не само здравето. Тук здравето ни е на първо място. Никога не слагат здравето на първо мясto. Julia diz, é a maneira saudável de se viver a vida. E eu digo que nunca no primeiro lugar é a saúde, mas se calhar ela não queria dizer isto. Mas ти какво имаше предвид, когато го каза? Опростяването на живота, защото сутринта правихме хляб, видях, че не е толкова просто, много по-лесно е да отидат в селото и да си купят хляб. Да. Така че здравословният елемент не е от егоистична гледна точка, но в този синхрон между едното царство и другото също е важен. Схвана ли? Искаш да кажеш, че начина по който живеят допринася за по-добро здравословно състояние. Така ли? Не го разбрах. Уважение към другите царства. Присъства. Да. Тъй като ако се купи хляб от селото, нали, той не е приготвен по същия начин, няма го този процес на взаимодействие, енергиен обмен. Само, че това е граче, не ги обиждай. Извинявам се, да. Julia diz que se calhar ia ser muito mais fácil irem comprarem pão da Capitã del Monte. Era mais fácil. E entre aspas, simples. Mas não. Aqui se prepara com todo esse amor para o reino vegetal e então, nesse caso, a simplicidade não é ir comprar pão, mas é fazer isso tudo que aqui acontece. Сега разбрах. Ir a comprar pan es más fácil, pero es superficial. Pues. Porque es diferente simplicidad de facilidad. Algo puede ser fácil de hacer, no demandar trabajo. Uno va a comprar el pan. Eso es fácil, pero no es simple. La simplicidad es utilizar la energía ceremonial y de orden para hacer de un modo simple el pan aquí, aunque tengamos que estar varias horas. Porque la simplicidad no tiene que ver con el esfuerzo, sino con hacer lo correcto y lo necesario. Той казва, не винаги лесното изразява простотата. Щеш да бъде лесно да отидем да купим един чувал с хляб. И всъщност той казва, че простотата е когато ние използваме всичко ситуациите, както например в момента говорихме за правенето на хляб, по коректен начин да изпълним тази задача. Тази нужда да бъде изпълнена по коректен начин. Това е простотата. Irmão, e essas máquinas que existem para fazer pão, por exemplo, em Portugal existem máquinas em casa para fazer pão. A máquina é que mistura sem muito as mãos entrarem em contato. São aceitáveis?
Sí, son aceitables, solo que aquí nunca probamos con esa máquina. No recuerdo, no lembro haber Sim. probado con esa máquina. Tal vez en algún momento, pero bien, hasta ahora no fue así. Sim, sim. Питах го, защото в Португалия много хора си купуват машини, такива заправени на хап, където машината върши почти всичко и няма го този допир с нашата енергия. Но той казва понякога може, но тук не са използвали това. Aquí el grupo en su conjunto intenta estar en el mundo sin pertenecerle. Цялата група се стремят да бъдат в света без да му принадлежат. Pero en oportunidades algunos miembros del grupo aisladamente no pueden estar en el mundo sin pertenecerle. Но в изключителни случаи, понякога някои все още са в света и му принадлежат. Entonces pedimos al grupo de hermanos búlgaros que sepan disculpar si en algún momento eso genera molestias. И той казва, даже в момента се извиняваме, ако някои от братството тук ви създадат някакъв проблем, защото не всички успяват все още. Всеки е на различно ниво, някои са нови и може да има, така че приемете Ние го ще това. сме благодарни дори това да стане, защото ще ни урок да видим как бихме реагирали ние. E Daniela diz, nós até agradecemos porque isso é uma aprendizagem se estivermos postos numa tal situação. Bien. De todos modos, si no ocurrió, lo pedimos con anticipación, la disculpa. Y si ocurrió, la disculpa encuentra el canal adecuado para expresarse. Той казва, ако до сега не се е случило, поне го казвам предварително. E nós também, irmãos, o nosso grupo também pedimos desculpa porque às vezes, com certeza, não sempre estamos harmonizando aqui, mas nós estamos a aprender. Mas eso no aconteció, y si acontece, no es problema, porque aquí siempre el problema es cómo se comporten quienes tienen el entrenamiento para recibir a los visitantes, para recibir a otros hermanos con la energía más adecuada. Sí. Entonces, quienes nos visitan tienen que adaptarse a la energía del centro, pero quienes están en el centro tienen que estar siempre en sintonía para utilizar la energía correcta en el tratamiento de los visitantes. Той казва, тези, които ни посещават, трябва да се адаптират към енергията на центъра, но тук важното е тези, които са тренирани, тук братството в центъра, които са тренирани, да бъдат много бдителни и във всеки момент да са във вътрешна връзка, да знаят как да реагират по най-коректния начин в своите взаимоотношения с посетителите тук. Аз и преди го казах, но пак ще го кажа, че абсолютно всеки от групата е посрещал с вече колко 2 месеца, с много голяма бдителност, любов, винаги са усещали моите нужди и са ме изненадвали, като са ми предлагали неща. Все едно съм наблюдавана не в негативния смисъл, винаги каквото е нужно, по някакъв начин някой го предоставя и винаги се чувства тази топлина, това посрещане във всеки един момент. Ако има някакви малки ситуации, те са пречистване, защото ми е интересно и аз как реагирам, моята наблюдателност колко се активира. A Sasha diz que já 2 meses está aqui e que sempre sentiu muito profundo apoio
da parte do grupo, que sempre foi apoiada, sempre quando tinha uma verdadeira necessidade, surgiam os irmãos e assistiam ela em tudo, assim que ela se sente aqui muito amada, muito apoiada, com todas as condições de ela, a consciência dela, de poder correr pelo caminho, de fazer o que deve fazer. Então ela está muito grata. E se houvesse pequenas coisas, como alguns, ela diz, para mim foi bom como aprendizagem para ver também como é que a minha consciência reage numas tais situações. И почти помисля си нещо и нали знаеш някой път, като седиш и посегнеш да вземеш нещо и някой вече ти го дава. Помисли си нещо. Ela diz, já aconteceu que só pensava numa coisa como necessidade que apareceu, já vinha alguém, parece, e já tudo criou um sincronismo e em geral uma atenção da parte de todos. Aqui vê-se que são mesmo irmãos muito treinados internamente e que sabem em cada situação corretamente conduzir tudo isso. Por eso es muy importante para nosotros, más que la conducta de los visitantes, nuestra propia conducta, porque fuimos entrenados para eso. Los visitantes no siempre fueron entrenados anteriormente en otras encarnaciones o en esta misma encarnación para poder lidiar, para poder enfrentar ciertas situaciones de un determinado modo. Sí. Pero nosotros aquí, desde que se fundó el centro y el grupo, el único entrenamiento que recibimos es ese. Por eso no podemos dejar de aplicar ese entrenamiento. Y sería un grave error que algunos hermanos no lo aplicaran. Той казва, отново повтаря, цялата група е тренирана много дълбоко и не само в тази инкарнация сега, но и в предишни, за да могат те по най-коректния начин да приемат хората, които идват, защото гостите не като тях са били така кармично подготвени в други инкарнации или в тази и понякога могат да създават нехармонични ситуации. Не, това е важното. Важното е те тук как успяват да посрещнат хората. Това е много важно за тях, защото са преминали през много дълбока подготовка за това нещо. И не може да има големи отклонения. Y ese sería el formato, el mecanismo a través del cual nosotros pudiéramos predisponer, pudiéramos mantener Sierra del Cielo, ¿sí?, en las condiciones en que cada uno de los visitantes necesita, porque ha de encontrar, debería encontrar en Sierra del Cielo esas condiciones del modo más amplio posible. Ето защо ние сме длъжни да поддържаме по такъв начин Небесната планина, че когато някой дойде, да може тук да намери за своите еволюционни нужди точно определените обстоятелства и условия. Аз имам въпрос. Тук това се случва по-лесно, защото хармонията на мястото на хората, на енергията много ни подпомага по естествен начин да пребиваваме в това състояние. Ускоряването на времето много интензивно се усеща в света, в който живееме обаче. И понякога аз лично усещам себе си така завихрена в всичките си ангажименти, че в това състояние самата аз се наблюдавам, че не съм, когато усещам този вихър, просто чувствам, че не съм във вътрешния си синхрон. Ами да, заради всичките задачи, които насочват вниманието ми в много посоки. Така че нали, знам, че практиката помага все по-продължително да пребиваваме, но все пак нали, предвид това, че ние живеем на такова място, говорихме за простотата и за всички тези принципи, но по какъв, все пак как бихме били подпомогнати да поддържаме това състояние? Aqui tudo fala sobre harmonia. Aqui a vida é harmoniosa, assim que a Daniela sente, e muitas vezes conseguimos nos aproximar desse estado de harmonia.
Mas ela diz, quando eu estou no meu sítio lá na Bulgária, as tarefas são tantas, e começa-me a apanhar várias vertentes de energias e eu não consigo estar muito bem alinhada, muito bem, porque tudo vem de tal maneira, com tal velocidade, que eu não consigo, parece-me, essa profunda ligação interna e manter-me nesse estado de harmonia e equilíbrio. E ela pergunta, como é que eu podia melhorar esta dificuldade? Uxim es un universo. Dentro del universo que es Uxim existen otros universos menores, que en este caso son cada uno de los miembros que está en este lugar. El ser tiene que aprender a instalar la armonía en su microcósmico universo, independientemente del universo mayor del que él está formando parte. Nosotros construimos Uxim, pero primero tuvimos que construir la armonía que iba a ser el sello de Uxim, de Sierra del Cielo. No se construyó primero la armonía de Sierra del Cielo con la ausencia de la armonía en nuestra conciencia. Uno tiene la tarea continua de que aquel universo mayor del que forma parte, ¿sí?, contenga un ser en armonía. Y a partir de ahí se construyen las cualidades de aquel otro universo. Entonces, todos los seres que están fuera tienen las condiciones necesarias, el potencial necesario para hacer la experiencia con el nivel de armonía que ellos puedan vivir y aportar. Entonces, Daniela tiene las condiciones para generar esa armonía. Solo que existen dificultades, solo que existe un esfuerzo que también forma parte del entrenamiento que ella tiene que transitar. Colocar, si es necesario, hasta la última gota de su energía, ¿sí?, para mantenerse en ese estado de armonía. Pero para eso tiene que aprender a simplificar su vida al máximo. Para que pueda vivir esa armonía en el universo más caótico, tiene que simplificar la vida al máximo. Y esa ya es una tarea de ella, no de ese universo. Той казва, да, например, тук в Уксим се установява хармонията в дадена степен, но това е един универсален свят, Уксим. И вътре в този универсален свят пък съществува универсалния свят на всеки член тук на Уксим. Когато Даниел, преди да е започнал тук с построяването на Уксим и със създаването на Уксим, с този елемент хармония, той казва, аз предварително вътре в себе си вече трябваше да съм постигнал едно ниво на хармония. Защото вътрешната хармония, първо трябва вътре в нас, в микрокосмичен мащаб, ние да сме открили хармонията, за да можем после пък да излъчим в това, което ни заобикаля. Така че, например, за Даниела той казва, тя има такъв потенциал, но трябва да бъде много упорита в този стремеж да опростява живота си. Все още има неща, които от твоя живот трябва да бъдат опростени, за да може още по-дълбоко ти да откриеш твоята вътрешна хармония. Защото когато ние открием вътре в нас хармонията, можем да живеем в най-хаотичния свят, без този свят да ни изважда от хармонията и равновесието, защото знаем, че това са вътрешни формати на енергия. Така че продължаваш да практикуваш. Разбира се. Елизабет, аз това, което имах предвид, е не толкова, че чувствам себе си излязла от хармония, нали? Аз не кръщя, не викам, нали? Нямам това предвид. Имам предвид по-скоро, че например, когато толкова интензивно имам срещи с различни хора, много бързо един след друг, или имам толкова много неща, за които да вземам решения, имам предвид, че
не успявам във всеки един случай да усетя, във времето до така степен притиска, че някакси, сякаш, че нямам време да усетя вътрешните реални потребности на човека, срещу да се свържа чрез моя вътрешен живот с тях. Това преди, че понякога чувствам, че автоматично реагирам. Аз сега ще му обясня, но вероятно и някои неща трябва да ги изхвърлиш от тия срещи, при мен. O que ela explica é o seguinte, que num dia, por exemplo, ela tem tantos encontros, tantas atividades, isso segue como uma velocidade tão grande que ela não consegue bem, no momento, por exemplo, alguém vem, ela tem encontro com alguém, que no momento não consegue sentir internamente essa pessoa da que precisa ir fazer como de maneira mais elevada, mas às vezes reage automaticamente. Entonces tiene que retirar varios de esos encuentros, porque algunos de esos encuentros son innecesarios y tóxicos para ella. Tiene que aprender a simplificar, porque uno puede pensar que ninguno de esos encuentros puede evitarse, que son todos muy importantes. Eso es de la óptica del consciente izquierdo y la personalidad. Si ella aprende a intentar ver desde la óptica interna, seguramente muchos de esos encuentros no existirían, porque realmente no son necesarios. Porque lo que aparentemente ella tiene que resolver con esos encuentros tiene que ser resuelto de otra manera. La energía tiene que operar sobre esa cuestión de otro modo, sin su participación. Porque si no, es típico lo que le pasa a ella, de las personas que creen que realmente ninguna de esas cosas puede ser dejada de lado, que son todas importantes. Y si aparecieran 10 cosas más, también las admitiría, permitiría que formen parte de la lista y intentaría atenderlas todas. Quiero decir, tiene que aprender a discernir qué cosas, por más que parezcan importantes, tienen que ser apartadas. Това, което ти казваш, говори, че например, някои от тези срещи и дейности, които казваш, че следват толкова и натоварват, че ти трябва да ги оставиш назад. Въпреки, че привидно могат да ти приличат, че всичко е много важно и това за мен, това трябва да ми влезе в всекидневието. Не. Трябва още по-дълбоко да погледнеш вътре в себе си и от вътрешния живот, от вътрешната ориентация да разбереш кое от тези толкова важни за теб неща всъщност не са важни. Това е опростяването на живота. Защото когато чувстваш, че те притиска липсата на време и тази голяма скорост, с която се развиват нещата и че в дадени моменти си принуден автоматично да реагираш, означава, че има неща, които са в повече. Personalmente, acontece que continuamente soy reclamado para solucionar cosas, para dar opiniones, para decir cómo se tiene que hacer algo, cómo se tiene que resolver un problema. Me piden consejo a veces por las cosas más insólitas e increíbles que pueden existir. Dentro de Sierra del Cielo, desde afuera de Sierra del Cielo, es un bombardeo. Pero automáticamente sé que algunas cosas no tienen que ingresar a mi vida, a mi aura, a mi conciencia. Entonces automáticamente a veces me hacen todo un planteo y lo único que mando una manito por WhatsApp que hace así. Ahí ya soluciono un problema. Otro me escribe no sé qué, ni le contesto, ahí solucioné otro problema. Donde percibo que mi conciencia tiene que actuar en profundidad, se ocupa exclusivamente de eso. Y en el momento en que estoy dándole tratamiento a eso, nada importa ni nada existe para mí. De ese modo, mi universo de acontecimientos es muy simple, a pesar de que desde el punto de vista racional estaría congestionado. Pero no permito que se congestione. Los acontecimientos inservibles van quedando. Aquello que realmente se me muestra como importante
voy dándole el tratamiento, que mi propia conciencia interna me indica en el orden sucesorio cuál es realmente la sucesión de tratamientos, el orden de los tratamientos. Entonces, a pesar de que si no estuviera atento, todo eso sería una gran congestión que invadiría mi conciencia no está invadida ni congestionada. Даниел казва, че той всеки дневно от хиляди места получава най-различни въпроси или практично да показва неща, да разрешава неща. Той вика, не може да си представите за какви малки, дребни неща ме питат понякога и ме молят неща, които... Но казва, аз не разрешавам всичко това да нахлуе в моето съзнание. Затова на някой дава пример, някои въпроси, които ми изпращат, дори не отговарям. Други само изпращам, благодаря и нищо не. И се стремя, той казва, единственото, което се стремя е отвътре да видя къде трябва да си насоча вниманието и го насочвам само там. И в момента, в който ми е показано, ето тук този въпрос, сега трябва да го разрешиш, за мен само това съществува в момента. Разрешавам този въпрос. Не ме интересува около мен какво става, абсолютно. И по този начин, той казва, моето вътрешно съзнание ме води в една последователност, къде трябва да се насочва вниманието. Иначе той казва, ако аз се оставя на тая бомбардировка, казва той, дето идва отвън, е невъзможно. Така че и ние също трябва да практикуваме това, което той казва като личен опит. Entonces, cerrando, para entregar el salón a la cocina, cerrando, la congestión con que vivimos la vida es problema nuestro, no de los acontecimientos y los elementos que coloca la vida. Eso lo coloca la vida simplemente para que aprendamos. Pero el poder o no dar tratamiento congestionado o en armonía es simplemente un tema nuestro, un problema nuestro. И казва, като заключение, защото вече трябва да предадем салона, като заключение можем да кажем, че когато имаме такова задръстване в живота и неопростяване, това е само наш проблем. Не са околните, не са ситуациите. Това си е наш въпрос и ние трябва да го решим по начина, по който, примерно, той сподели.